В Добрич за втора поредна година ще се проведе турнир по плуване за деца Бяла лястовица от 24 до 26 март в плувен комплекс Русалка. Организатори на проявата са Община Добрич и спортен клуб по плувни спортове Добруджа. Специален гост на събитието ще бъде голямата българска спортистка Таня Богомилова. В рамките на трите дни в детския турнир ще се включат 550 участници. Състезанието е за момичета и момчета и е разделено на 5 възрастови групи за родените през 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 година и по-малки. Право на участие имат всички спортни клубове, които са редовни членове на Българската федерация по плувни спортове и са успели да подадат потвърждение или техническа заявка в определения срок до запълване на лимит за общ брой участници в различните възрастови групи. За най-добрите в различните индивидуални и отборни дисциплини са предвидени копии и награди. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност.